Итачи е роден в клана Учиха на Микото и Фугаку и е високо оценен във всички способности, гений над всички останали по времето си. Дори по стандартите на клановете Учиха, уменията на Итачи далеч ги надминаха. Въпреки това дори семейството му, приятелите или учителите могат да го разберат. Когато беше само на 4, Итачи вече беше свидетел на загубата на безброй животи, което го травмира емоционално и го превърна в пацифист. Итачи от Анбеу е назначен да шпионира селото. Итачи започнал да шпионира клана Учиха, за да предаде информация на третия Хокаге и други старейшини на Коноха. През това време той започва да се държи странно, да не посещава срещите на клана, да говори срещу клана и да става главният заподозрян за убийството на най-добрия си приятел Шисуи Учиха, който се удави в река Нака. Изглежда, че очите на Шисуи са били унищожени. Поради това, кланът загуби надежда в Итачи и баща му започна да обръща повече внимание на Саске. Съветът на Коноха и Данзо нареди унищожаването на клана Учиха. Преди фаталната нощ Итачи научил за съществуването на Тоби, който се опитвал да разпали отново пламъците на войната в Коноха. Итачи уби всички в клана за една нощ, само той пощади Саске. Тогава той излъга, че е изклал клана си, само за да изпробва способностите си. Освен това, Итачи му каза: „Винаги си искал да ме надминеш. Ето защо искам да оцелееш. Ако искаш да ме убиеш, тогава трябва да ме мразиш, да ме презираш и непременно да избягаш, вкупчи се в нещастен живот.“ Той каза на Саске, че за да събуди Манджекю Шаринган, трябва да убие най-добрия си приятел. Итачи моли третия да защити Саске. Итачи се присъедини към Акацуки, за да наблюдава организацията заедно с Тоби, така че той никога да не се противопостави на Коноха, като през цялото време замисляше собствената си смърт от ръцете на Саске. Докато бил член на Акацуки, Орочимаро се приближил до Итачи, който се опитал да открадне тялото му, за да получи Шаринган. Итачи просто използва капан за генджуцу и отряза лявата си ръка за наказание, принуждавайки Орочимаро да избяга от организацията. Той си сътрудничи с Кисаме Хошигаки, когото първоначално срещна с заплахи, след като се опита да го сплаши. В крайна сметка обаче, те станаха добри партньори, за да изпълняват мисии заедно. Известно време след като се присъедини към Акацуки и накара Орочимаро да избяга, Итачи помогна за вербуването на Дейдара, като го победи в битка, използвайки само генджуцу, което накара Дейдара да се закълне да отмъсти на Итачи. Дори изобретил мощна техника за това. В някакъв момент Итачи се разболява от неизлечимо заболяване. Той поддържаше себе си жив, като приемаше различни лекарства и просто с сила на волята, надявайки се да живее достатъчно дълго, за да умре от ръката на Саске. Личност, откакто се появи за първи път, Итачи винаги е бил мистериозен и се е държал така, сякаш крие истинското си аз. Въпреки че в спомени към миналото му беше цялата история на Итачи, жертва на сблъсъците между кланове Учиха и Сенджу, Итачи определено е герой. Той много обичаше брат си, селото, всичките му жители. Той се отказа от всичко това в името на селото, всички жители му дължат живота си и дори не подозират за това. Мнозина няма да разберат как Итачи може да тръгне срещу клана си. Но Итачи израства по време на Великата война на шиноби, той израства сред кръв, омраза и смърт. Много от близките му отидоха на война и не се върнаха. Какво може да остави войната в душата на малко дете? Само омраза. Омраза към самата война и нейните жертви. Може би за това Итачи тръгна срещу клана си, за да не повтори ужаса, който видя в детството